интересна геометрична фигура. Сама по себе си представлява две перпендикулярно пресичащи се отсечки. Техните виртуални продължения обаче могат да бъдат мислени по два взаимно изключващи се начини. Първо като отправна точка на разбягащи се към безкрайността, дори от една и съща равнина, каквото се може малко илюстрация, както са си с моята инженерна мисъл. И второ, като пресечна точка на паралелна и меридиан от виртуалната мрежа, описващата измерна сфера, в първия случай кръстът носи идеята за безкрай, а във втория идеята за цяло. В този смисъл кръстът развива противоречиви семантични полета, в които представители за безкрайност и за цяло се сблъскат, но се и помиряват. В интерпретацията на класическата семантика, за разлика от кръга и квадрата, които отделят вътрешното от външното пространство, кръстът е фигура, символизираща центъра. Всички световни култури познават неговата геометрия тъкмо в това и качество. Борис Христов е явен от желанието на кръста, желанието кръста да бъде мислен помирително като център с геометрична генеалогия и нещо от периферията на кръга. Кръст, който идва от кръговата цялост и винаги може да се върне към нея. Поне това казва криптограмата на Фрони Фокъл, Атлантите от смъртни петна. Ето тук тяхната криптограма са в този смисъл кръгът, кръстът Борис Христов търси възможност да помири безкрайността и цялото. Сред огромното количество библеизми, пръснати из стиховете на Борис Христов като персонажи, сюжети, послания и преки цитати, единствено кръстът е изведен като заглавие на едно от двете на стихотворите Честен кръст. В стихотворението на поета има изобилие от кръстни фигури с различна семантика. Но отделно от конкретните текстови наличности на кръстната фигура, при по-задълбочено гледане в поетическите текстове на Борис Христов прави впечатление особената принцип на разпънатост на лирическия герой между бинарно ориентирани полета, между селото и града, където се пренасят костите на мъртвия баща, между малкия провинциален град, пожълтял от библейската святост от една страна и от друга големия, безумния пристанищен град като център на световната порочност. Видимите с него уважено око разпънатости между духа и тялото и двете изведени като заглавие на стихотворение, между земята и небето, дебело подчертаната разпънатост между дома и пътя, между сушата и морето, между писането и мълчанието, между отиването и връщането и завръщането са почти натрапчени. Като външна обивка на всички раздвоения застава изначалната разпънатост на Борис Христов между езика на думата и този на мъсията. Парадоксално е, че тази особена кръстна раздвоеност в конструкцията на човека и на неговия живот не поражда разрушителни напрежения. Че разпънатостта е някак формална и настоятелно преследване на обяснимото по единство на противоположните същности, преследва помирение на обратно се хранци. Живее човекът на сушата ни доноси на своите души, вършително сласка повик от тръбата на щастие от осигурението кораб. Хвърля се да поплува до преминаващия кораб, а стига го, хвърля се да съхне на мократа му палуба, но там въобразените аргонавти спят, удавени в пренесената на кораба суша. И тук, както на сушата, всичко е прогизнало в същото ритм. Кръчето с развилнилне са пръснали и тук, на кораба и навсякъде. Така напрежението между стационарно позициониране между всяко човек и гражданина на света от трасето на аргонавтите е игнорирано, стопено е в тъжните очертания на реалната безперспективност. Извън състояние на избор, героят е изправен пред единствената възможност, по-добре ударник в морето, отколкото кръстоносец на сушата падал от коня. Съвсем по Сизиновски, героят всеки ден описва кръстната траектория между потенциалната суша и неподвижния кораб с прогизнани продукти на неговите аргонавти. Идентична е ситуацията на човека, който от години е тръгнал за морето и от години стои върху камъка в стихотворението „Август“. Спрах душата и спрах и прах по нозете с непоносимото слънце на рамото. Аз съм тръгнал да стигна морето, но от години стоя върху камъка. И в тръбата на зона заслушам за бездомната моя кокъшнина. Дом стоя върху старата суша. Няма отиване, няма завръщане. Разпънат между желанието да стигне морето и сънувания уют на дома, човекът е драматичен в своята камъна неподвижност. Той е същият като отчаяния пловец от кораба, този път неподвижен върху отсечката между невъзможните точки А и Б. Основният импулс на желанието за пътуване от Борис Христов е някаква непоносима. Всяко пътуване е някакво бягство, някаква промяна, някакъв бихиен радикализъм, насочен срещу тъжния провинциализъм и обществената западност. Причината за неслучването на бягството и на промяната
е мъдростта, придобита не отвън, а от собствените някогашни пътешествия. Всички пътувания, които човекът е видян като еднакъв, като постоянен, като непроменен, пред лицето на неизбежния страх от смъртта, са някакво в минало време. Те съществуват не като сегашно изкушение и изпитание, а като аргумент за обезсърчаване с отминалата. Живях като Бог и животно из нощните и градове и безумни световни пристанища, но залутан далеч от семейното гробище, аз съм един Одисей и вързан за вашата. Човекът навсякъде чака сутри за бряг и махне страха от смъртта като раница, на моето рамо отчаяно плачка и бедни щастливци и богати вдарници. Натрупаното битийно знание има формата на кръста, в което се пресича поверително двете антагонистични половини на човека. От тези, които в младостта си живяха с поезията на Борис Христов, си спомнят как тази абсурдна позиция на човека в света раждаше мигновен вътрешен робот срещу социалната действителност. Но това е само първата спирка по семантичните трасета на неговите стихове. Социалните координати на човешката разпънатост са само част от сложната човешка енцефалограма, която и в най-разнообразните си варианти е видимо сводима до битийната разпънатост между удивлението на чудото на живота и игнорирането на смъртта като битийна окончателност. Дори в най-безисходните си сизифови ситуации, животът сам по себе си е видян като достатъчна причина за живеене, а сублимната среща на героя със смъртта при видяна преминаваща правна процесия, той настоява, че няма смърт, но може би да има. Това е апофатично дефиниране на личността на живота, разиграно като тертулианска реплика пред лицето на безапелационната конкретна човешка смърт. Кредо ви е абсурдно. Най-автентичната разпънатост естествено е самото разпятие, което няколко места се появява в най-светли перспективи. Да дарваме Исусе от мъже разпънат, възкликва щастливия герой от стихотворението Целувка. Кръстът е място на истината и тя институционално е консултирана в миг на непознато щастие, когато съмнението трябва да се разсеят и потвърдят. На кръста стои истината извън нас, обективната истина. Като разпятие пада върху родината и скитникът, изкушен от света в Албион. И както кенгуру поди жестоко хайко улита джоба на родяната си майка, преминах над света, остана зинал и паднах като кръст през моята родина. И тук захапал шепа пръст и извиках към гордия шин, синчец на горена подигнал, че няма за човека земния работник по-слабка от кълта от собствените дома. Имаме работа със същия персонаж, който беше разпънат между безумните световни градове и семейното гробище. Това е човекът на пътя, който драматично носи дома в себе си. С дома и с пътя в себе си човекът беше разпятие. У Борис Христов тази разпънатост е топла, приета, присвоена. Христовото разпятие се решава човешката богоборческа идея, развита с историко-социална аргументация и ослепително изтрита от светлината на кръста в стихотворението Знак от небето. Кръстът, мислен заедно с невинната Божия жертва, разрешава карматическите въпроси и човешкия род срещу свободната несправедливост. Стихотворението представлява един сбит метафоричен дебат в Теодицеята, развит по-късно великолепно от Галилея Маркия. Кажи ми, Исусе, ти, който остави юдейското стадо на хълма да плаче и пусна след злия разбойни варава в рая да виждат деца и палачи, защо от кълта до небето разпъваш човека и взрезния огън го пържиш, а добрата на полица земя се превърна в огромна сушилна за сълзи? Последните гранични човешки въпроси, с които братът Иван Федорович нацелва своите богоборчески стъпки в сърцето на Божията идея, не могат да получат отговор в смолка на историята. Героят на Борис Христов е пред последната преграда, отвъд която започва чистата и логична вяра. Попитаният леден Божи отломък извръща глава от логиката и отговаря с мълчание до същото постоянната за Великия инквизитор. Но Господ погледна с окото си влажно към хълма, където следваше кръста, и докато мислеше какво да ни каже, изтече на капка между моите пръсти. Кръстът, мислен ведно със Спасителя, е единственият възможен отговор на нашите последни отчаяни жажди за човешка и историческа справедливост. Тук завършват всички въпроси. Кръстът не разрешава казуси, не дава отговори. Самият той е отговор. Затова оставащият в истината се оповава на кръста. Героят от времето на Тилзан Отрил е представен тък в такава алегорична скулптурна група. Опрям върху кръстовете на моята земя, пиша за малкото хора, останали верни на свободата, на тая красива змия, нашарена с бели камшици, изчерпи. Кръстът и свободата от дебата върху Диоцията са годежно свързани. Свободата е последното оправдание, последната граница, която завършват причинно-следствените линии на всички човешки и исторически случвания. Кръстовете, като алегорична фигура на родовата памет, са основание на героя да изисква от другите преданост на свободата,
защото само тя може да освобождава от страха от смъртта. Нещо, към което стихотворението настоятелно и последователно води читателя си. Без свободата, мисленето за реалността, като за затвор, който един ден ще напуснем, е невъзможно. Пристъпващата от сам свободата мисъл никога не ще приеме абсурда, че животът се буди, където човекът умира и където заблида венец от тъмния. Свободата е условие за чиста вяра и в случая кръстовете, на които окаян героят дава комплицирано доказателство за неговата правда. Ето, заедно с кръстовете на моята земя, иде и неспоменатото, но видимо през венец от тъмния Христово разпятие, като гаранция за възкресение на всеки човек, останал верен на свободата. Кръстната фигура и скрилете на вестите, които остават заглавие на единната апологична книга на Бруз Христос. В едно от тристишията на тилзаната и открит, крилете пристигат през повестта на спасителя на вестителя. Някъде, по което той е бил срещнат от фарисеи и вероятно разпънат, а крилете от знак за вестител се превръщат във вест, в кръстно послание. Най-експлицитно кръстът застава като честна фигуративна клетва пред лицето на истината. Кръстом се кълне поетът, напускаш доброволно и убеден в храма на поезията, за да не обслужва голямата лъжа. Заглавието на поемата Честен кръст носи пряка библейска индикация, макар самата поема да е с най-откровен, по някакъв демонстративно разгорен социален смисъл. Точно в Честен кръст се сложи край на Полилиевски малкия и Полилиевски богат, безкрайния политически свят на Бълзвисто. Беше съвсем близко времето, в което ако не историята, то литературата със сигурност предстоеше да се промени радикално. Мълчаливата метеорология на големия поет предсказва и дори по някакъв начин предизвика разразилата се малко след това литературна книга. Така кръстът от заглавието на втората му стихотбирка остана като емблема не само за творчеството, но и на честно изповядваната в стиховите гражданска позиция. Мълчанието път между езика, на поезията и на музиката остана като лично разпятие